Тинка, здравей, честит юбилей, най-напред да си жив и здрав. Ти и цялото семейство, децата от теб. Искам да изкараш страхотен ден, защото юбилей един. 50 години само един път този живот. Затова от мен, от моето семейство, ти желаеме здраве, щастие, късмет, любов. И никога да не оставяш това, което го имаш. Добротата в твоето голямо сърце. От мен е най-голяма прегръдка. Честит юбилей. Киш, my friend! Happy birthday! Hope you're well. I hope you still remember this face. You know, Kish? 50 years, you're getting old like me. Gray hairs, yeah? Lots of gray hairs. Anyway, hopefully you have a good time with the family. Hopefully you're drinking a lot of raki. Yeah, not too much alcohol. Because when you're getting 50, you cannot recover that quick. But yeah, happy birthday and hopefully see you soon. Bye-bye. Hi everyone, Gus Poyet, one of the many coaches that Kish Chef had. Kish, this is a message for you. Happy birthday, 50. Ay, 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 we're getting old. I hope you are enjoying over there with all your friends and family. I send you a big, big regard. And obviously, we cannot go again without having a little cheers for you. Happy birthday, my friend, and all the best. Тинка, Тинка, поздрави от Тенерифе, Канарските острови. Честит рожден ден, честит юбилей, 50 години, сериозна възраст, не ти личат. Пожелавам ти всичко най-добро, да бъдеш все така добър, точен приятел, да бъдеш все така отзивчив, все така добронамерен и все така весел. И да почерпиш първо за рождения ти ден, като се видим в Бургас, и второ за това, че имаш така невероятна съпруга до себе си. Честито, на здраве и всичко най-добро!